В изпълнената зала тържествена на Централния военен клуб, десетки представители на военно-патриотични организации и членове на Съюза, ветерани от войната, завършили военните училища в Царство България, се събраха, за да отбележат четвъртвековния юбилей на организацията. Затварям в момента страницата на 25 годишната дейност на нашия Съюз. Откриваме нова, бъдеща, светла надежда. Организацията, нашия Съюз, със славното, блестящо начало, ще има един далечен, безкраен хоризонт. 98-годишният ветеран от войната, двоен кавалер на орден за храброст, Владимир Матев, беше отличен с почетен знак на Министерството на отбраната Свети Георги. Заедно с него бяха наградени бойният му другар от фронта Димитър Ламбринов и професор Димитър Колев, син на ротния командир на 63-ти випуск. Аз съм един от основателите на този съюз. Мисията на съюза беше възпитанието и на военното училище да поддържат идеите на запасните офицери, излезли от военното училище. И действително, ние там бехме възпитани да поддържаме духа на българската армия. Аз съм много щастлив и от една страна, че доживях да видя този ден така. И ми е мъка за всички онези, които си отидоха преди това. Живея с техния живот. Спомням си какво са казали, как сме заедно живяли и сме си помагали в живота. Честването завърши с пожелание всички да се срещнат отново на 30-годишния юбилей на Съюза.